Здравейте, това е нови клип и днес ще изкачваме най-високата планина в GTA 5. И ние снимаме на онлайн. Мислихме да правим LCS, но беше тъмно и ни се падаха най-лошите LCS за тъмно. Също и тъпи бяха. Не, бяха... Яки бяха. Не кой знае колко тъпи. Да, ми предвид тъпи за тъмно. И така казахме ви какво ще правим. Хора, не знам кога ще направим клипът на FIFA, който ви обещахме. По-миналия клип. Дано да ни стане време за всичко. Да я изкачим и да я спуснем. Дано. Дано заживее! Извинете. Забравих си мисълта. Че някакво помнил да си. Да. Помня, че си говнат цял живот. Сетих се. Хора, ние иначе минахме няколко мили от пътя. Но също ние през тези мили правихме клип, но Деско не щеше и накрая спря камерата. И искаше да почнем наново. Деско изкачва баир. Той успява. Деско още един баир. На пътя му той успява. Деско я направи някъде чупка, че да не свършиш от пътя. Чакай, като слизаме ще направи. О, за малко. Браво, бе. Като се лизаме, да. Дай малко мотокрос. Мотокрос. Ти не можеш. Лечко. Се прави сега на важен, че може да дигне назад. Изкачвай, бе, пе. Той Сантос ли? Или Бутон? Санчес. Да. Още съм нов в GTA 5. За всеки случай. Парашют. Парашутес. Той човек много гадно. Да паднеш от мотора, летиш и тъмно си правиш парашута и се умкваш в някаква скала. Само си представям как съм пинг, салунка с краката и ръцете надолу. Колко време е? Тя вероятно, че си голяма. Едната дупка. Паднал метеорит. И смазан. Втори парашют. Звънят ти, дига и Лестър ти звъни. Паси, кога ще изкачиш, бе? Чакай малко търпение, бе. Да. Ай, да не се бавиш, отиваме. Виж колко време е минало. Колко? Аз не видя, ви вижте. 4 минути. 4? И 21 секунди. Браво. Да, мога да брия и да познавам числата. За разлика от някои хора в стаята. Това не съм аз. Нито пък аз. Това е героя в GTA 5. Той не е грамотен. Кръголял. Але. Като го гледам Деско, какво го е направил, не само той е грамотен.
А нали ти избираш и дрехите, бе? Какво е? Ти си ги избра. Ама ако ти кажа някакви... Оле, ако оставим тук в 3 часа, ще бъдем извънземни. Ще ти се. Не съм. Можем да го спрем докато мине 3 часа или пък с код. Не, това само става в синглплеер. Добре, сега ще скачаме. Уи! Ще правим уип, след това ще спускаме парашют и ще се удряме в скали. Хора, трябва ли нещо по-добро от това? Има ли? Да започваме. Деско, кара, деско, деско. Спирал. Да не се оплаши малко. Давай настрани, бе, то е много тъпо. What the fuck? Настрани, бе! Не, бе, човек, тук има скокчета. Голяма работа. Настрани го още по-големи. Настрани, настрани ти, настрани има скок на живота Мале, и смърт. мале. Абе, нали те искате? Скок на живот и смърт! Падаш си на задната губа. Не, ма умник! Ето го! Джамп. Дали днеска ще го фане, ваща го! Живот и смърт! Казах ви! Казах ви, че е на живот и смърт, но повече на смърт. Явно. Да. Мотора ми колко е далеч. И така вече слязохме. Айде пак да изкачим, обаче не по пътеката ми, по трудните начини. И след това да слезем настрани. Да. Ако не остане време. Аре, искаш ли? Дикия мотор, аз мотор. Храстите. Той е тъпно Той е зелен. толкова зелен, да. Първо ще се струва, че ей той вече сме изкачили планината. Ама има още. Хора, познайте колко време мина! Аз ще ви кажа, защото съм гадател, изобщо не гледам в камерата. Аз гледам в камерата. 7:37 секунди, 7 минути и вече 42 секунди. Аз се въртя Казахме, че няма да ходим по пътеката. Аз се въртя на стола. Не се въртя. Аз се въртя. Не се въртя. Искаш да се въртите? Не искаш да се въртите. Искате жена ви да се изнесе? Не искате жена ви да се изнесе. Искате нова кола? Не искате нова кола. Искате да снимате на GTI 5? Не искате да снимате на GTI 5. Искате да се абонирате, а не искате да се абонирате, ама искате. Само ви кажа, имаме толкова много гледане на клиповете, че няма на къде, а абонатите са ни 6. 7. Хора, има ви 8 абонати, кой се абонира да взема да го убия? Кой се от абонира? Човек, ще трябва да се... Моля ви се, абонирайте се. Ще раздаваме награди. Ники. Като завършим 1000-ния абонат. Да, ще давам награди. И хора, гази... Той жалко са или PewDiePie за един ден събира по 500 и няколко. Да, дори 1000, пък ние не може за 3 седмици да съберем 8. Събрахме 8, но някой се абонира. Кажете какъв ви е проблема да се абонирате. Пишете в коментарите. Камерата ли? Пишете, всичко ще го променим. Ако Деско ви е проблема, или пък ако аз съм ви проблема, просто кажете. И повече няма да... Back and fight. Млееш! Back and touch the sky. Моторът при тебе. Не радвам се. Обаче той е нагоре. Глей го, Ето го за този камък. където си мрял.
тук дали ще ме не бъде тук кръвта. Къде ми има това? Дай надясно. Надясно. О, той пък... ето го тук. Ето, тук ти е. Кръвта. Ето ми е Ей, кръвта. една камъка. О. Още кръвна. О, Стига сте. Моторът ти тръгна. Не! Дърво, спри го. Браво, бе. Моето. Пак бък. Браво, бе, моето дърво. Вали. Butterfly. Аз съм най-добър по спускането. Ако детство ми даде, ще умрете буквално. И така ще приключи... Този клип. Не знам си кой подред, но така ще приключи. Въртя се пак и става. Чакай, Ники! Спря. Виж, Ники. Ники, виж. Чакай. И чао ви! Казах. Чао! Абонирайте се и чао! Лайк.